него и срещата започва. Ето го центрирането. И съвсем малко не достигна на отбора на Мариупол да открие резултата още с първата си атака. Жо Дава се оказа непокрит в малкото наказателно поле. Може за опасна атака на Мариупол. Видим, влизаме в наказателното поле и това е вече 1-0 в полза на украинците. Слава Чурко отбелязва първото попадение, след като бе оставен непокрит в дясната зона на нападението на оранжевите и с техничен удар с левия крак се разписва. Добра атака. Да видим сега Конов вече в наказателното поле. Центриране и малко не остана на Петър Христов, за да засече топката. Малко по-назад от необходимото бе нападателя. Сега обаче продължава атаката. Бенгюзов стреля и футболист в оранжево в последния момент застана на пътя на топката и тя отива в ъглов удар. Отбелязваме добра атака на ъглов удар сега. Центриране. И това вече е 2-0. Жо Дава засече във вратата този опит за удар на Евгений Проданов. Заспа защитата на Арда в тази ситуация. Не видяха, че Жо Дава е съвсем близо до Иван Караджов и централния бранител без. Сега възможност за Венци Христов. И Греда. Сбъркаха футболистите на Мариупол и оставиха Венци Христов да излезе сам срещу вратаря. Ударът не бе никак лош, но за мал шанс. И сам работа, сам работа. Лез угол, лез туда. Стреляй! И сега. И това вече е 3-0. Бърза контратака. Футболистите на Мариупол. Подаване от дясно, след което успоредно на гол линията. И това вече е 3-0.